No me dice con... Concha. Christine hizo un nuevo cuaderno y hizo opciones blancas y no tenía. ¿No? Y un bassein. A poner другo. След като пътувах цял ден от Бургас до София, после от София до Малта и накрая от Малта до Гозел, си взех един дълъг душ, подпочинах си и реших да се завета на вечеря. Изкъпах се, прострях и сега отивам на вечеря. Става тъмно и е много тихо и празно, сякаш и поне тук където съм. Това е малко притеснително, но не мога да се оплача. Не знам как да ви опиша колко е празно и как буквално няма никой. Може би долу да престане, защото има повече хора, но изключително празно е, чак и притеснително. Стана ми самотно, наистина ми стана самотно. И това, че вървя с телефона и се говоря сама още по-тъжно. Сега, отивам да вечерям. Очаквам две приятелки, чието поле закъснява. Да, може и да е самотно, но е красиво. Тотално не мога да се спя, но искам да кажа, изморена съм. Да, имам проблем с съня в момента. Всъщност си прекарах страхотна вечер. В един момент стоях на масата, вечерях, наблюдавах всички хора около мен и се почувствах безнадежно сама. И после осъзнах, че буквално начинът по който се чувствам зависи от начинът по който гледам на ситуацията, в която се намирам. И спрях да мисля за това, което нямам. В случая хора близки около себе си. Аз се фокусирах върху това, че съм сама. И вечерям в друга страна. И около мен има хора. Имам възможността да пътувам и съм жива, и съм здрава, и правя неща, които всъщност са прекрасни, за които бих мечтала преди. Така че изведнъж всичко стана една идея по-хубаво. Много идеи по-хубаво. Прекарах се страхотно вечер. Почти съм готова. Даже напълно съм готова, само искам да оправя стаята и тръгвам. Направих се кафе и съм толкова дехидратирана, понеже не знам дали чешмяната вода става за пиене. И вчера нямаше отворен супермаркет. Ама... Защо да не изпия половин литър кафе междувременно? Тръгнах на някъде. Ама работата е, че изобщо не знам на къде тръгнах. Ох, много съм смешна. Приличам на турист. Защото съм турист. Тръгнах, но не знам дали ще се хвана автобус или ще тръгна пеша до някъде. За да стигна до плажа, който искам, и наградата за най-добра прическа отива при... Трябваше да хвана два автобуса. Подвид ми автобус спрява Виктория, столицата на Гоза, така че пих едно кафе. И
сега се отправям към следващия автобус, за да стигна най-после до морето. Виктория, наричана още от местните Рабат, е заселена още от времето на неолита и е най-голямото населено място в Косово. Градът е разположен на хълм в средата на острова, а в сърцето му се намира и цитаделата или Il Castello, чиито основи са положени 1500 години преди Христа. Автобуса, който трябваше да хвана за тесня и просто реших, че ще трябва да шам. Ако не съм под откритото слънце, докато навън е 40 градуса, няма да съм аз. Окей. Тази част от острова ми се стори някак вълшебна. Определена е като рай за геолози и еколози, а цялата местност е смесица от флора, фауна, красиви пейзажи, археология и история. Скалата на гъбите, която виждате, е считана за много специална, тъй като се вярвало, че там растяло специално растение, притежаващо лечебни свойства. Аз поплувах малко, насладих се на невероятната гледка и се отправих към The Inland Sea. Преди това обаче неуспешно се опитах да помогна на тези две дами, които бяха заседнали в храстите. Ето там има самообразувала се лагуна, нищо не казах, до която сега ще стигна. И не знам дали се вижда, но има една пещера и видях много красиви снимки в интернет. Да, макар че ми казаха, че водата е мръсна заради многото лодки, които я размътват. След като приключих, хванах автобуса наобратно и реших да отскоча до плаж, намиращ се на 30 минути пеша от хотела, в който се бях настанила. Изпратих слънцето и се върнах. Добре, прибрах се, изкъпах се и съм много изморена. Не, трябва да спра да казвам, че съм изморена. Просто бягах напред-назад цял ден и беше доста тъпо. И естествено, телефона ми постоянно нямаше батерия и аз не успях да снимам доста от нещата, които правих. Но хубавата новина е, че момичетата, които трябваше да дойдат с мен, в крайна сметка успяха да дойдат и сега отиваме на вечеря, но преди това ще се поправя малко, понеже изглеждам както си изглеждам след толкова дълъг ден. Оправям се и отивам на вечеря. Излизам с мокра коса. Оправихме се багажа и решихме да посетим друг плаж в Гозо, преди да се отправим към Малта. Във Валета, столицата на Малта, реших да прекарам 2 дни. Градът е един от най-богатите на архитектурни паметници в Европа, а освен това е и невероятно красив.
След като се настанихме в хотела, се отправихме към друг пристанищен град, където ни чакаше катамаран, на който щяхме да прекараме остатъка от деня. Първо се отпихме до сълцето на Папай Моряка, построено през 1979 като декорния и игрален филм за Папай Моряка. Селището обаче остава в Малта и до днес. После спряхме до пещерите Санта Мария, където един мил човек направи това видео. Three beautiful girls in the Mediterranean in Malta from Canada. With a great video. Yeah, professional. За финал прекарахме известно време в Синята лагуна, където вечеряхме и изпратихме деня. Ядох веган бананов бред, бананов хляб и капучино с овесено мляко. Сега бих си взела още едно кафе и бих излякла. Ако бих излязла, бих си взела още едно кафе и бих ишла на плаж. Така и направих. Хванахме корабче до Слима и отидохме на бърз плаж там. После се върнахме за вечеря. Това е мизерията, в която се намираме. Три жени излизащи на вечеря. Току-що приключихме вечеря и толкова много ядохме, че ни дадоха още една маса, на която да се слагаме храната. След като приключих вечерята в ресторанта, отидох и се взех сладолет с горски плодове и с шоколад, защото ми се седеше нещо сладко. И в момента с бременният ми корем ще се приберем. Не пускам хотела в Малта, в който се намирам. Точно долу съм мърза думата ми кафе, което вече идва поне 5 пъти. И сега пак ще имам там. Ще се разходя още малко из балета и после ще се отправя към лечищата, но може да се каже, че имам цял ден. Малта е прекрасно, наистина е прекрасно. Очаквах, нека кажем, че нямах никакви очаквания, което винаги е добре, тъй като не можеш да се разочароваш, но станах много приятна и изненадана. Ще обядвах. Имам още няколко часа. Така че ще се върна отново в кафето, което посещавам вече за 20 път. И ще свърша малко работа там. И после се надявам, че ще успея да стигна до един градини, които се намерят в другата част на града. Тоест, то е доста малък град, но да, искам да посетя едно място, което някой от вас ми препоръча. Така че се надявам да ми стигна времето да отида и до там. Ако успея, ще видите. Сега отивам да свърша малко работа. Да си хвърля буклука от обяда, който има. Страхотно, не се гордея. И... да, това е. В крайна сметка, точно преди да тръгна, успях да стигна до градините барака.
Мястото не е особено голямо, но наистина има вълшебна енергия, така че препоръчвам с две ръце.